Държавният културен институт към министъра на външните работи и Регионалният исторически музей София представиха изданието Пътеводител на гости в еврейската махала в София. Негов автор е Иванка Гезенко от Централния държавен архив. Изданието чертае своеобразен маршрут, разказваш за Софийската еврейска общност и откроява белезите на толерантното съжителство и взаимната подкрепа в обратите на историята. Проявата е посветена на 27 януари, Международния възпоменателен ден на жертвите на Холокоста. В словото си директорът на Регионалният исторически музей София, доцент доктор Венета Ханджийска, отбеляза, че музеите и институциите на паметта са естествен домакин за подобни събития. Именно тук е подходящо място да си спомним за миналото, да се получим от него и да си вдъхнем надежда, че тези трагични събития няма да се повторят никога в бъдеще. Директорът на Държавния културен институт Снежана Йовева Димитрова посочи, че изследването, на което е посветено това събитие, е част от проект, финансиран по Норвежкия фонд, който Културният институт съвместно с Дипломатическия институт и екип на Министерство на външните работи изпълнява. Нашата посока и задача е свързана с това да представим културно-историческо наследство и съвременните измерения на паметта на родовите разкази през различни културни проекти. В рамките на събитието, председателят на Държавна агенция архиви, доцент доктор Михаил Груев, отбеляза, че виртуалната разходка и Софийската еврейска махала ни въвежда в структурите на всекидневното съжителство между християни, евреи и мюсюлмани в столицата. Той напомни, че всъщност в София е най-голямата еврейска общност традиционно в България. Чрез нейната разходка и чрез артефактите, които са включени в изложбата, която ще бъде показана всъщност март месец, ние виждаме как евреи, българи, мюсюлмани, всякакви други сме съжителствали векове наред, общували сме културно, взаимодействали си и сме намерили някакъв модус вивенди на съвместното сътрудничество, което всъщност се е довело и до изключително положителни резултати за българското общество като цяло. Казвам това за това, защото действително днес всички тези базисни всъщност истини и ценности отново са сякаш поставени на изпитание. Ние се опитваме да се върнем към тези ценности, които са очертали точното място на българското общество назад във времето, а и днес. И всъщност именно през толерантността, през взаимното разбиране и сътрудничество между културите и обществата са изградили този уникален български модел, който нали, ние сме призвани в крайна сметка да популяризираме, но и да предадем тези след нас. Авторката на пътеводителя Иванка Гезенко отбеляза, че българските евреи не са част от онези 6 милиона жени, мъже и деца, унищожени в лагерите на смъртта, но някак все повече пропускаме фактите, че от началото на 1941 до 1944 година те са лишени от граждански и политически права и са обект на системно преследване. За всяка единица от числото 48 000 български евреи стои по една лична история, белязала завинаги живота им, посочи тя и разказа за срещите си с трима евреи от различни поколения и за техните спомени и истории. Всяко следващо поколение ще знае по-малко и по-малко за тези хора и преживяното от тях. Тези разкази ме мотивираха да погледна с други очи на старата еврейска махала, да отворя вратите на домовете на различни представители на еврейската общност, да разкажа не само за мирното съжителство между българи и евреи, но и за това как са преживели годините на Холокоста. Надявам се, че всеки разказ за отделна сграда и съдбата на нейните собственици ще ни помогне да научим повече за трудните години на изпитания.